Здравейте, аз съм Митко, до мен е Марио и днес играем GTA Online. Ще играем Bike Race. Името му е Bike Trial, Watch It Off. Това го бия всеки път. Пускай бе. Пусна бе. Тъпто, че няма звънче. Защо няма звънче? Бе. Еми, да. Не, никакво звънче. Скок. Ти си дух. Не думай. На това винаги е спокойно. Не мога да представяш как ти искаш винаги. Не! Браво! Да, чекай. Как е това? Сериозно? Сериозно? А взели го? Не, за малко. Да думе точно пред него. Не! Това ще да не. О, толкова ще бях. Да, естествено ще падна. Нищо поне взех чекпоинта. Взели го? Да. Да. Винаги играем си за защо. Защото имаш скайпова треска. Абе, стига ме ударил от това. Сега тук естествено няма да го мина. Имам просто да го напъкам ще тебе. Стига е. Това е най-гадният скок сигурно от цялото състезание. Имам проблем с джойстика. Да. Да, знаеш, триъгълника ми не работи, едното много не работи. Еми, ходи до пулсар да си го смениш. Така че не е от най-честните състезания. Това ме удари. Да, мен изобщо не ме ударя. Какво ти правя? О, стига е! Не мога да го взема! Сериозно? Това беше много мазно. Прескочих чекпоинта. Горе-долу. Да, аз пък прескочих перката. Всъщност, мисля, че по-гаден е финала. Много по-гадна на финала. А това чакай да знаеш как не се завършва. Не, вярно завършвах един път. Завършва на нея 10 дни. Да, знам. Това сме го играли 2 пъти. Аз 3 пъти. Не, да. Само пък не колко се мъчи. Защо да се качеш? Защото си нов. Има кой бе нов.
Аз съм нов, да. Нищо, че и аз съм на този чекпоинт. Да, ма ти не си завършил път. Казах ти, че съм го завършвал. Просто ти като не си ме виждал. Да, сега да. Пеновете. Тъпе. Давай. Взели го? Не. Взели го? Не. Мен ли гледаше? Не. Къде паднах чак? Да, малко късно скочих. Видя ли аз къде паднах? Не. Да кажем, че паднах горе-долу при финала. Да. Сигурен съм. Изхвърли ме перката. А. Да. Това мисля, че е най-трудното състезание, което съм играла с BMX. За мен не. Нищо, че сега се мъча. Според никакъв шанс да си играл по-трудно от това. Има. Аз съм играл. Ако ме видите в момента как се пие често по главата. Не, този джойстик не изкарва нещо. Добре, това не трябваше да става. Добре, стига. Тялото клипчеше как. Странно целият... Нямам чувство, че клипа ще бъде 20 минути. Не, аз се там мъча на това. Само на един скок се мъчим 6 минути. Хайде! Не! Лизна ми по едната гума. На мен ми лиза целия. Теб дрита, удари първата, мен да не. Да, сега отзад, айде поне сега за трети път да е по средата. Който го е правил, това е бил на Или просто е бил някакъв супер добър. Не е нужно да си супер добър, за да го направиш. Аз ти говоря, че е бил супер добър, защото го е направил. Зле. Защо не скача? Те е проблем. И пак не скача. Просто отиди до пулсар утре, да кажем. Или си купи нов джойстик. Да. Let go! Не! Да, ти ще биеш. То се знае. Хвърли! Зле. Кажи ме как го вземеш. Ако го вземеш. Ей! Абе! Сега се мъча на нещо по сус. Да ме направя точно. Сериозно, ще ме изпрати настрани, ама не напред. И ме съм размахнала. Тъпа перка. Глей, пак ме махна.
се върти? Пак ли те респаунва? Не, аз се разпомням. Не ми се, че подобрям хората. Хайде, бе! Хайде! Не! Изпратим на 50 метра. Взех го! Смърт. Да, точно пред мен, стига, бе! Защо има Това се мутиш. 3 вместо 5? Не съзнаеш ли, че съм много пред тебе? Не си два. Ти си само 2 чекпоинта пред мен. Колко имаш? 9. Аз с 3. Добре. Ох, те, дуби как ги. Топам надолу. Вече Добре, си чуя много. се да сложи клипът на пауза, докато го мина. Какво каза? Чуя се да сложи ли клипът на пауза, докато го мина. Да, бе. Хайде! Yes! Това се кефи. На колко чекпоинта си взел? 20 и някакво. Да, 20 и няколко. Не. Виж аз къде съм? 26. Стига е! Мога да повярвам, че съм някакво. Абе, не мога да повярваш, я. Аз съм мъчно се кача на това. Добре. Само това ли се мъча? Добре, пак не го взех. Виждам финиша. Чудо. Още ли се мъчиш на това? Не, това го минах, сега съм на следващия. На перката? Да. Аре, тази перка няма ли да върша? Стига да е! На финала най-трудна. Да, перката ме уби. Ей, взех го. А тази перка ме тя ме убил. Кажи ми като направи 20. Окей. Или поне 10. Имам 10. Добре, 11. Имам 11. Колко имаш? 15. 16. 17. Аз имам всички, но нямам финиш. Бах ти бавния байк. Вече съм 22. Не! Завърших! Да! Добре, дано не съм DNF. Това е невъзможно. Да, аз съм тук. Как Не, шанс? Единственият шанс е ако
го направя без да умирам точно сега. Или поне да се качиш на това. Не е никакъв шанс. Що не трябва да има това? Ето, това ги е не. Как се знае? Да, колко малко лъс. Не, всъщност за DNF не е малко. Аз получих 11 бона на нещо. Добре, това беше от нас. Ако ви е харесало, може да го лайкнете. Ако искате още клипчета, може да се абонирате за нашия канал. А ако искате да влезете, да ви добавим в нашото крю, напишете като коментар вашето име.